Здравейте! Вие сте с предаването за икономика и финанси по Нова Нюз Ревизия. Аз съм Йордан Бързаков. Честита нова година и за да започнем годината подобаващо, е време за добри новини и позитивни разговори. И ние намерихме такава тема и то каква. Колкото и странно да ви се струва, България е на световната карта по една конкретна тема, блести ярко и дава надежди. Ние сме тук, за да ви я покажем. Време за ревизия. Дори не знам дали останаха хора, които не са чували за възхода на изкуствения интелект, които да не са мислили тайничко по темата, идва ли технологията за нас, да ни вземе работата, да ни отнеме света ни, или пък да ни освободи от тежкия труд и да ни даде повече свободно и по-качествено време. Със сигурност знам обаче, че някои хора в България не само мислят по темата, но и активно развиват света на изкуствения интелект и технологиите от ново поколение. Става дума за Института Insight към Софийския университет, който вече не принадлежи само на България, а на планетата, защото учените в него получиха прекалено много признания за своята работа. Само преди седмица стана ясно, че институтът е една от около 50-те организации в света, които получават покана за участие в историческият първи глобален алианс за изкуствен интелект. Инициативата на IBM и Meta, компанията майка на Facebook. Тя си поставя за цел да обедини най-големите умове в света на частният сектор, научните среди и институциите в името на изграждането на отворен, безопасен и отговорен изкуствен интелект. Общият брой на членовете към основаването на Алианса е внимателно селектиран и в него се включват едни от най-силните университети и развойни центрове в света. Българският Insight записва името си до водещи научни институции като, внимание, НАСА, ЦЕРН, университетите Харвард, Йел, Бъркли, ИТН, Цюрих и други, както и технологични компании като Sony, Linux, Intel, AMD и Dell. Българският институт не само участва в Алианса, но и записва името си сред основателите на инициативата, която си постави за цел да промени бъдещето на изкуствения интелект в световен план. За глобалното влияние на организациите, които се включват в него, са показателни и обобщените данни. Общият им бюджет на развойна дейност надхвърля 80 милиарда долара годишно. В тях работят общо 1 милион души, а студентите, обучаващи се в тях, са 400 хиляди. Малко по-късно световният гигант Amazon обяви, че финансира с 1 милион долара Insight и така използва възможността да стане част от бъдещите успехи. Какво точно е Insight, какво правят там и какво ни очаква в лудото време на 21 век? Отговорите търсим от основателя на института Мартин Вечев. Работата на Георги Пашалиев е призната от учени на световно ниво, а емоцията от постигнатото подклажда изследователския му ентусиазъм. Повече благодарен, отколкото горд, защото без помощта на моите ментори, това, което най-много ми хареса при работата с тях е, че не беше връзката повече като ученик-учител, а по-скоро като сътрудници. Успехът на Георги е изключителен. За първи път в историята на България се случва ученик да публикува статия на световно ниво. Георги е един от четиримата млади изследователи, работили в пилотната стажантска програма на Български институт Insight. Заедно с него в загадките на изкуствения интелект се опитва да разкрият и Мария, Рени и Теодора. Текстът може да бъде в момента правя интервю, а емоцията може да бъде аз се чувствам едновременно развълнувана и едновременно леко нервна. И нашия модел може да ни генерира образ. Ако имаме няколко химически лаборатории, всяка от които има модел на някаква молекула или на лекарство, която може да се представи като графова невронна мрежа. Чрез нашия модел могат безопасно да тренират свой модел, който да може да генерира лекарства, като се запази конфиденциалността на данните. Някак си в началото всичко изглежда като една материя, която не разбираш, нали, не знаеш какво се случва. И с времето всичко започва да се изяснява. И това изясняване носи на човек изключително голямо удовлетворение. Бъдещите учени не се задоволяват с постигнатото досега. Основната им цел е търсенето на отговори на трудните въпроси. Какво още не съм открил? Какво още мога да подобря? С какво още може този проект да стане по-добър? Докъде ще стигне изкуственият интелект в бъдещето? Какво ще можем да правим с него? Дали ще улесни наистина толкова много живота? Това с Георги няма да бъде изолиран случай. Е случайно нещо да е станало, това ще стане един систематичен процес. Младите изследователи са уверени, че колкото и успехи да постигат където и да трупат опит, ще предават научното в България. С
студиото на Ревизия вече е професор Мартин Вечев. Здравейте. Благодаря, че приехте тази покана. За нас е чест. Благодаря за поканата. I have a dream, изрича на 28 август 63-та година Мартин Лутър Кинг. Аз имам една мечта. Да. Вие изричате същото изречение. Имам една мечта при представянето на института Insight. Каква е вашата мечта и започна ли да се сбъдна? Добър въпрос. Всъщност мечтата започва още от когато започнах да уча докторантура в Кембридж 2003 година. И тогава исках да създам нещо в България, което да наподобява Кембридж, но да е в България. И това е което се обяви април 2022. Всъщност по Insight аз започнах да работя април 2019, т.е. 3 години работа имаше преди да се обяви. И идеята е да се създаде институция на световно ниво, образователна, изследователска, предприемаческа, ако искате, подобна на тази, такива като Кембридж, като MIT, като Станфорд и така. Ето тук вече да. Главния въпрос. Да, какво така точно представлява Insight? Да. Insight е изследователски институт, подобен на тези известни университети, места, за които всички ние сме чували, където много от нашите най-талантливи деца отива да учат. Там са има изследвания, има предприемачество, на базата на тези изследвания се създават компании. Insight създаде първата дълбоко технологична компания само няколко месеца след създаването си, която набра над 2 милиона долара частно финансиране и излезе де-факто първата българска компания, създадена от така изследвания на високо ниво и излезе по цял свят. Вие ли търсихте Софийския университет? Софийския университет ли търси вас? Питам ви, защото въобще не сме свикнали държавно учреждение да успее да създаде такава организация, която да изстреля институциите на световно ниво. Да, когато Insight започна и когато тръгна, беше идеята да бъде към българска институция. На Софийския университет със сигурност е изключително подходяща и това, което е хубаво според мен в случая, е, че Insight обединява много страни, много различни страни. Университетите, университет в България, чужди университети, чужди държави, които искат да помагат, българската държава, чужди големи високотехнологични компании, български предприемачи. Той е една така, за първи път се случи нещо според мен, което така обедини много различни страни, които не бяха преди това на само искам да кажа на нашите зрители, че всъщност институтът е създаден с финансовата помощ на държавата. Това означават качествени капиталови разходи, уважаеми зрители. Когато ме чуете след това да говоря за бюджет, това е. Кажете ни малко повече за това как станахте една от 50-те организации, които създадоха този така наречен Алианс за изкуствен интелект, за който нашите зрители чуха преди малко. Това е наистина нещо огромно, имайки предвид компаниите, които участват в него. И то по университетите, разбира се. Това са пак страничните ефекти на този тип места, за които говорим, които искам вече да се случват в България като Insight. Когато те разпознаят, че ти си на това световно ниво, в случая изкуствен интелект, те вече така не да бъдеш част от тези алианси. Този алианс специално е за борбата за това една огромна борба, война, ако искате, за изкуствения интелект. Ще бъде ли затворен или ще бъде общо достъпен? Големите корпорации, като OpenAI и други, които създават ChatGPT, те искат да бъде затворен. Други искат да бъде отворен, за да може да се... Значи отворен? Отворен значи, че моделите на изкуствения интелект, чрез които се случват нещата, всъщност са общо достъпни. Всеки има достъп до тях и може да оцени рисковете при използването им, всичко е прозрачно, докато когато използвате вие ChatGPT, вие не знаете кой е модела, какви настройки има този модел, какви решения взима и така нататък. Тоест този алианс е инициатива, световна инициатива за така достъпен... Как се изгражда обаче такъв екип, който получава покана за участие в такъв алианс сред такива технологични звезди? Това въпрос на човешки капитал ли е, на финансиране, на технология? Много неща. Insight е една сложна структура. Както аз обичам да казвам, тези топ университети, те са по-близо до стратегически бази на тези държави. Но на първо място са привличането наистина на хора на световно ниво. Когато имаш изследователи на световно ниво, това се разпознава в цял свят. Това може би в момента е най-ценният капитал. Тези хора могат да привличат чужди компании, могат да създават компании, могат да обучават, могат да преподават, могат да правят много неща. Тоест тези хора са ти един вид новите, така, ако искаме си да вземаме в термините на футбол, новите суперзвезди, един вид.
Новите рок-звезди. Новите рок-звезди, да. С такива хора ли се привлича, например, финансиране от Амазон, обявено преди около седмица? В предварителния разговор вие казахте, че въобще не е само Амазон. Не е само Амазон. Пак, сърдечният ефект на тези места. Когато имаш нещо, което наистина на световно ниво и се разпознава като такова, те вече го виждат, че е нещо, с което те са свикнали, като топ университет, като Станфорд, като Политехниката, Сюрих, Оксфорд и така нататък. И те вече се чувстват комфортно да работят с тези хора и започват да го подпомагат. В конкретика. Прави ли, да речем, в момента Инсайт собствен проект за изкуствен интелект? Може би не се изразявам правилно, но дайте един пример, два, какво правите в момента. В Инсайт има всъщност доста проекти за изкуствен интелект. Един от тях е, например, създаването на робот, който може да се движи с пространството, да вижда като човек. Представете си Междузвездни войни и това малкото роботче, което се движеше из пясъците и ходеше насам-натам. Ето такъв тип робот се създава. И това нещо, например, може да се използва да помага на възрастни хора, които често живеят сами. Не мога да не използвам възможността, докато сте тук, да си поговорим малко за образование. Точно преди седмица излучихме нашето предаване, цялото посветено на тази тема. Знаете какъв е информационният повод? Поредното изследване на ПИСА, което показва, че нашите деца, особено в категория математика и природни науки, са на последно място в цялата, страните членки на ОИСР, каквато ние все още не сме, за съжаление. Тогава казах на нашите зрители, че ми се струва, че бъдещето принадлежи на хората, които знаят какви въпроси да задават, например, на изкуствения интелект, а не толкова на тези, които са заучили просто някакви конкретни знания. Кажете ми на първо място, прав ли съм и как изкуственият интелект може да помогне в училище за бъдещето на децата? Добър въпрос. Това е една много сложна тема. Какво да правим с образованието като цяло? И сега има резултатите от ПИЗА. Обаче имаме резултатите и от всичките олимпиади, състезания и така нататък, които българските деца печелят. Имаме една огромна... Случай, като не са точно тук. В България има една много добре изградена система, олимпийска система за подготовка на деца в математически гимназии и така нататък. Тоест, това са два съвсем различни слоя в обществото. И ние трябва да подпомогнем тези деца и учители училища, които може да са по-изостанали, но не за сметка на тези, които представят България, така лицето на България по света. Според мен един от основните проблеми, и като родител мога да кажа, нали, и моите наблюдения, е, че за тази прослойка, за която говорим в ПИЗА, всъщност, може би основният проблем е вкъщи. Родителите да се интересуват, да се занимават с децата си, възпитанието. Това е нещо, което трябва да се обръща много повече внимание. Тоест не толкова обучението на, разбира се, обучението на учителите, на децата и програмите, но и обучението на родителите. Тоест да не хвърляме децата в училище и да казваме, вие сте. Така няма да стане. Трябва ли да ни е страх от изкуствения интелект? Знаете, че една огромна част от обществото в момента се притеснява, че изкуственият интелект ще дойде и ще ни вземе работата. Или от другата страна е по-вярно, че изкуственият интелект ще ни направи по-свободни. Със сигурност изкуственият интелект и начин, по който се развива, той се развива с някаква абсолютно брутална скорост, която е наистина невероятна. Повечето хора не си дават сметка колко бързо това се развива. Това са милиарди, стотици милиарди инвестиции. Той ще става все по-мощен и все по-силен и хората ще трябва да се научат да работят с него. Просто това е един инструмент, с който трябва да се научим да работим. Както казахте, какви въпроси да го питаме, за да свършим нещо. Това е инструмент, който няма да изчезне, той ще е тук. Добре, да, този изкуствен интелект, който в момента виждаме, например чат GPT, това е езиков модел, който ни помага в ежедневието. Само че учените работят и за други вид изкуствен интелект. Аз съм лоик в темата, моля ви, ако сбъркам, да ме поправяте, но опитваме се да създадем така нареченият самообучаващ се изкуствен интелект. Вярно ли, между другото, че в момента, в който го създадем, няколко часа по-късно, той ще е половен от всички нас взети заедно? Той в момента изкуственият интелект в някои неща се справя по-добре от човека. Решаването на някои задачи, например, прави даже някои научни открития, има такива случаи. Със сигурност моделите отиват извън просто текста, включват така наречените мултимодални модели, включва и звук, включва и видео, включва и снимки и така нататък. И да, това със сигурност се развива изключително бързо, много, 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 много мощно и всякакви
ще се открият много въпроси от гледна точка на регулация и на сигурността на данните и така нататък. И нещата, които може да прави. На ръба ли сме? На ръба на големия пробив ли сме в момента? Аз поне имам такова усещане, че се намирам точно, да речем, няколко часа преди индустриалната революция, в нашия случай някаква нова технологична революция. Знаете ли, фундаментално технологията, която се използва зад моделите, например ChatGPT, тя е публикувана всъщност 2017 година. И пак говорим за важността на този тип институции като инсайт. Технологията тя е отдавна. В момента говорим вече за инженерната част, за комерциалната част, за продукта, който се създава. Но чисто фундаментално, всъщност ние още нямаме някакви съвсем нови методи. Това са сравнително стари методи, които се използват в момента. Хората работят по нови методи, но ще вземе време според мен, преди да стане така всеобщо много по-мощно на човек. Знаете ли кое ми е любопитно? Хората смятат, че хора като вас, хора, които работят в Insights, хора на точните науки вие сте, но хора, които са, как да кажа, работят с суха материя. Според мен, за да тръгнеш да работиш посока на изкуствен интелект, трябва особен вид креативност, особено виждане за бъдещето. Можем ли да кажем какво ще се промени в света ни от тази гледна точка? Бяхме свикнали да вярваме, че футуристите на писатели на миналото време са говорили глупости, но много от нещата, които те написаха, в момента са реалност. Да. Има ли нещо, което можем да кажем, ето след 10, 20, 30 години, това ще бъде част от живота ни? Например, малкият робот, за който казват, ще стане ли комерциална част от живота на нашите родители, които са по-възрастни? Да, много от тези технологии, които в момента се развиват, ще станат част от ежедневието. Изкуствен интелект, който разбира видео, снимки, говор и така нататък, усещания, емоции, текст, т.е. той ще се внедри много дълбоко. И просто даже бих казал, няма и да го усещаме. Всъщност, едно от следващите неща, по които се работи в момента, е така наречения Human AI интерфейс, който всъщност е връзката между човека и изкуствен интелект. Как да разбереш това, което може да прави човека по-добре и това, което може да прави изкуствен интелект? Това е може би следващата вълна, която в момента се работи, която още не излезла публично като продукти. И все пак опасностите. Опасности има, със сигурност. Една от големите опасности, според мен, и то най-голямата, когато хората отказват да се образоват, да продължат да се образоват с времето. Образованието не свършва, обучението в университет или в училище, то продължава цял живот. Когато хората го възприемат този начин на живот, той мисля, че опасности са много по-малко. Тоест, опасността е повече да не изпаднем зад борда на прогреса, тъй като никой не успя да спре прогреса в цялата. Не може да се спре. Технологичният прогрес не може да се спре, независимо какви регулации, какво се прави. Просто хората трябва да се научат да работят с тези системи, да ги използват ефективно и да могат да добавят, например, един човек може да се учи от много по-малко примери, отколкото един изкуствен интелект. Ето стол, на който седим един човек, едно малко дете след 10 падени от стола, разбира, че това е нещо като стол и е малко опасно. Изкуствен интелект, модерният даже, може да му трябва милиони примери. Тоест, все още той е доста примитивен и човека може да прави неща, които той не може да прави. Доста позитивно звучи, да. Надявам се да сте прав. Къде е мястото на България обаче в този свят? Инсайта на световната карта, но ние тук на законодателно, ако щете дори на обществено ниво, ми се струва, че изоставаме. Аз смятам, че на България и трябва стратегия, ясна стратегия, защото има стратегии писани тук там, но няма нищо сериозно, което да каже, България иска да бъде технологичен лидер. Insight изпълнява на такава стратегия, но тя трябва да стане държавна стратегия. Тук вече говорим за образование от първи клас, от детските градини, от как да усилим нещата и системата, която имаме в момента, която работи. И как да запълним тези дупки, за които говорихме за PISA. Това е една стратегия, това не е просто така на парче да се работи. Струва ли ви се обаче, че има наченки, идеи за стратегии? Сега не искам да принизявам разговора до битово ниво, до нивото на днешния ден, обаче знаем всички, че технологичният IT сектор е големия мотор на брутния вътрешен продукт. Да. България в същото време ние решаваме да увеличим, да речем, максималния осигурителен доход на тези хора, без да има особен принос към бюджет. Това е пак липса на така глобална стратегия. И много често нещата се правят на парче. Нещо, което изглежда логично на парче, може да не изглежда да е добре в глобалната стратегия. България по принцип трябва, и това е идеята на Insight, да става, да се придвижва към продуктова икономика, място, където се измислят нещата, където има не толкова голям брой добавена стойност, където има не толкова голям. Ние не сме голяма държава с 500 милиона. Ние не можем да работим на обем. Ние трябва да работим като Швейцария, като Израел, с изключително качествени специалисти. Просто да се знае, че ако искаш нещо да се измисли на световно ниво, ела България, тук ще го направим. Вярвате ли, че е възможно? Аз мисля, че е възможно. Затова е Insight тук.
Нека завършим така, както започнахме. Да. Каква е следващата мечта, професор Вечев? Следващата мечта е... Аз не знам вече дали ние сме на възраст за мечти. Мисъл, мечтата за инсайт и жизнь. Мечта за инсайт. Инсайт с времето то става лицето на България. Всички говорят за това нещо. Ние искаме инсайт наистина да стане една от най-добрите институции в света. Това е нашата цел. А за мен е най-така... Вече след 23 години, когато може да и няма тук, е нещо типа на... Както ако, например, питаме кой е бил президента на Барселона 1950 година. Малко хора се сетат, нали? Може да питаме ChatGPT. Да питам, но малко хора се сетат, но те знаят какво е Барселона. Тоест това вече е минало през поколенията и е се установило като нещо на това ниво. Моля? Да го превърнем в бранд. Бранд. Добре, много ви благодаря. Да. Беше много интересно. На гости ни беше професор Мартин Вечев, основател на института Insight. Чухте, това е българският институт, който превърна българските предприемачи в сферата на IT-технологиите и на изкуствения интелект на световно ниво. Надяваме се успехът да продължи. Чухте, че не трябва да се притеснява от изкуствения интелект, но въпреки това трябва да продължаваме да се образуваме всеки божи ден. Трудното предстои, но предстои един прекрасен нов свят, в който изкуственият интелект и новите технологии могат да ни направят по-добри. Продължаваме натам. И така, това беше ревизия за днес. С вас ще се видим отново в петък в 18:20. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро!